Днес в предаването ще видите сините пухчета на агератума, китна малка градина в околностите на София, орхидеите, екзотичната нежност на тропиците, цветни акценти, ароматен здравец и полски цветя оживяват медните съдове, спокойствието и свежестта на манастирската градина, годишна среща на Европейската асоциация на студенти по ландшафтна архитектура, интервю с организаторите на събитието. Цветен хороскоп, месец август, изобилие от багри и интересни характери. Това многогодишно цвете, носещо латинското название агератум, обитава тропичните райони от Мексико чак до Перу. У нас пухчетата на агератума обсипват с цвят домашните градини, балконските съндъчета и представителните части на парковете. Гъсто облистените стъбла на агератума се окичват с нежни съцветия още в началото на юни. Те се разполагат близко едно до друго и образуват интензивно обагрена повърхност. Цветната леха, разлюляна от тихия летен ветрец, много напомня на лазурно-сините вълни и не случайно агератумът често се нарича и дунавски вълни. При високите форми стъблата на агератума се извисяват до 60 см. Стъблата на цветето са гъсто облистени, с заоблени, наситено зелени листенца. Цялото растение е покрито с меки власинки. Ефирният вид на съцветието се дължи на една особеност в устройството на цветовете. Всяка кошничка е съставена от голям брой тръбести цветчета. При разцъфтяване от всяко цветче излизат по две дълги близалца, обагрени в синьо. Благодарение на тях, всяка кошничка става пухкава и ресничеста, откъдето произлиза и наименованието на агератума – синьо пухче. Синьото пухче е непретенциозно и лесно за отглеждане цвете. Развива се на добре огрявани места и не е взискателно към хранителността на почвата. Изисква редовно, но умерено поливане, като почвата в цветната леха трябва да изсъхва. Успешно се размножава чрез семена и стъблени резници. В зависимост от височината си, различните културни форми намират различно приложение. По-ниските и компактни форми се появяват в цъфтящи алеи и скални кътове. По-високите се включват в ивици и бордюри. Засадени в съндъчета и поставени по первазите на прозорците или на стълбището пред къщата, сините пухчета създават красив акцент. Недалеч от центъра на София попаднахме в малка китна градина. За нея ни разказа стопанина ти Марин Бушняшки. Преди 3 години, по стечение благоприятно обстоятелство, придобихме това парченце земя около по 500 квадратна метра, което беше пустеещо, и аз се постарах така от силното си желание за някаква красота да създам, да обособя това малко кътче, което в момента се вижда. А как започнах? Отначало съвсем подбирах цветя, които съм ги взимал от различни места, свързани с моята професия, защото имах възможност, и ги разсаждаш така, кое където и да е. След една година обаче си направих едно подреждане в зависимост от височини, за да се създаде този вид сега, който се вижда, предполагам. Обособих градинката в 2 части. Не толкова, че ме интересува материалната страна на зеленчуците, за да мога да експериментирам, и отначало беха само цветята, след това полека започнах краставици, домати, чушки, зеле и така нататък. И в крайна сметка разбрах, че се получава нещо приятно, и сега вече предполагам, че съм достигнал така елементарното ниво на работа и съм създал някаква красота. В оная част на градинката са цветните лехи, в които няма никаква система, просто експериментирал съм, както се вижда, има и рози, има и други цветя.
Някои са купувани с предназначение от пазара точно определена цел. Това е взимано от градинки, други е разсаждано с желание и така. Прави впечатление наличието на камъни, но това ми е една вътрешна слабост също. Дори тук комшиите ми се чудят. С тях аз оформих достатъчно кътчета, които сега са в суров вид, но предполагам, че след известна така преценка може да придобият по друг начин. В тая част така имах желание да направя една селска по такава каменна стена и се постарах с собствени сили и го направих. За нуждите за вода си изработих сам помпа, кладенец, която е ръчна, има също електрическа и успявам с повече труд така да поддържам градинката свежа. От зеленчуците предполагам, че съм насадил всичко, което така има при нас и до сега съм успявал да го поддържам. Дори в момента има много продукция, краставици специално. И домати, чушлета, зелето сега съм разсадил, а тиквичките в другия край също растат добре. Нямам претенции, че нещо кой знае какво е, но това така е удовлетворение на моята вътрешна нагласа към красотата. И радват окото тия неща и на много хора, и моите близки, и съседи. Горе-долу, докато нещо не се предприеме в тая зона, предполагам, че градинката ще бъде това, което ще ме прави по-така. Създаваме уют и ми оплътнява и времето и също така чувствам се удовлетворен, че нещо ми излиза от ръцете. Не като труд, а като творчество, аз така го виждам. Не като задължение от някаква тежка работа, а напротив, почивам се по този начин и виждам резултат. Понеже е моят произход от един лозарски край, аз, независимо от градинарския вид, сам съм си засадил няколко вида, няколко асми с такива сортове врачански мискет и в момента дори се радвам на първото, тая година за първ път даде гроздове, които ги гледам с много голяма любов, за да видим все пак качеството. След като порасна до година ще направя скене, което евентуално ще покрие и това става с малък. Същата лозничка и там, в другия край, само че тя е друг сорт. Миналата година тя ражда и беше много така вкусно гроздето, с аромати по-ранно. Това е едно съчетание на много неща, няма някакъв стил, но аз мисля, че това е красотата всъщност на нещата. Просто хаоса от треви, растения, цветя. Като все пак съм се постарал да направя един подбор, който да не засенчва едно с друго растението, а да им отразява красотата през всички сезони. Другото, което се стремях избрал съм такива видове цветя, че през целия период от ранна пролет до късна есен да имат цъфтящи и съответно да се застъпват едно с друго като видове и като цветове. Цветето или растението, което се вижда, го има на няколко места и явно ми направи много силно впечатление миналата година и така по улиците си откопах, дето се казва, едно коренче. Без да знам какво представлява. За моя изненада тая година, когато започне да цъфти, видях, че това е едно уникално цвете за мен специално, което, както виждате, тия цветчета след 2 часа увяхват и загиват. На друга вечерта се разпукват тия пъпчици за 30 секунди до 1 минута, като на забавен кадър и стои до сутринта. И дори не знам и как се размножава, все пак ще се постарая да събера семенца, но за мен това е за първ път го виждам и дори се радвам като дете на него, чакам го вече така да цъфти с удоволствие и го показвам на който има естествено. На какво се дължи това отношение към нещата? Това все пак е труд, който и се губи време. Това е едно хоби. Това е една вътрешна нагласа. Аз обичах планините някога, значи сега нямам възможност поради видими причини, големи натоварвания и се превъплати това в едно хоби като градинка. Нямам желание да произвеждам, нито да търгувам, просто това е задоволяване на вътрешния мир, така един баланс в момента на това, което става.
Другото, което е, че това е мое лично удовлетворение. Ако достави на друг радост, може би е хубаво, но все пак си е мой личен проблем и лична изява така на състоянието ми. И доколкото виждам, много хора се радват на това, което става. Никой не го охладява. Предполагам, че е добре и че изглежда добре. Рядко красиви, орхидеите удивляват със своето излъчване и съвършено изящество. Те са разпространени по цял свят, но най-голям брой видове от това екзотично семейство са съсредоточени в тропиците и субтропиците. Орхидеите са многогодишни тревисти растения, които имат забележителен и продължителен цъфтеж. В нашата страна се срещат няколко вида, но те, за съжаление, отстъпват по хубост и пишност на своите тропически сродници. У нас чуждоземните орхидеи се използват за вътрешна декорация и се отглеждат за рязан цвят. Изящните цветове, разположени поединично или събрани в съцветия, имат характерно устройство. Цветовете имат 6 околоцветни листчета, разположени в 2 кръга. Трите външни са близки по форма и имат неправилни очертания, докато едно от трите вътрешни листчета силно се различава от другите. То изпълнява различна функция, участва в опрашването на орхидеите и се нарича устна. Разнообразието от багри и размери на цветчетата е много голямо. Срещат се както едноцветни, така и двуцветни видове. Орхидеите с изпъстрени цветове имат забележителен декоративен ефект. Тези изящни цветя не са лесни за отглеждане. За да съхраните красотата им, трябва да полагате много грижи. Оптималната температура за развитието на орхидеите е между 14 и 24 градуса. Те са много взискателни към влажността на въздуха и през лятото се препоръчва оросяване 2-3 пъти дневно. Интензивното, но непряко осветление и редовното поливане са от изключителна важност за добрия вид на растенията. Орхидеите са много подходящи за остъклени балкони и тераси, но трябва да се предпазват от въздушни течения. Днес заедно с вас ще освежим медните съдове с ароматен здравец и слънчеви цветя. Подбрали сме съдове с различна форма и височина, които умело групирани ще създадат забележителен акцент. Налейте малко вода във всяка една от съдинките. По края на менчето разположете свежи листа от здравец, а в средата натопете букетче от диви цветя, набран с дълги дръжки. В високата съдинка натопете цветя по ваш вкус. Да обогатете периферията на туфата с диви треви и листа здравец. Третата съдинка аранжирайте със свежа зеленина и ярко-жълти цветя. По ваш вкус подредете умело аранжираните медни съдове и освежете атмосферата в дома.
В един от столичните жилищни комплекси попаднахме сред изключителен горски ландшафт. Прекрачихме прага на металната порта и над нас надвиснаха клоните на вековни иглолистни дървета. Сребристите смърчове, окичени с множество шишарки, величествено стоят като верни горски стражи. Павираната алея ни отведе навътре, където над гъстите иглолистни дървета пред нас се извиси камбанария на света обител. Това е храм Свети пророк Илия. Той гостоприемно привлича вярващи и невярващи. Сред иглолистна гора се простира обширният двор на храма, който сега е пуст, но на големите християнски празници събира много хора. На това местенце лятото е тихо и прохладно. От всеки кът се откриват изпълващи със смирение и покой душата гледки. Насладихме се на спокойствието и звънката песен на горските птички и тръгнахме с усмивка. От няколко години студенти от цяла Европа, тясно свързани с опазването на природата, се срещат и обменят идеи и опит в сферата на ландшафтната архитектура. Всяка година срещата се провежда в различна европейска държава и тази година домакин е нашата страна. Здравейте, аз съм Добри, това е Дани и сме от Лесотехническия университет в град София. Аз съм студент пети курс и ми предстои дипломиране, а тя вече се дипломира и е вече с титлата ландшафтен архитект. И искаме да ви кажем няколко думи за това, с което ние се занимаваме. Имахме удоволствието да учредим едно сдружение, името на което е Българо-европейско сдружение ландшафтна архитектура. Целите на което са да продължават да развиват дейностите, свързани с тази красива и уникална по рода си специалност, която се изучава в този университет в София, и съответно да обучаваме и да организираме млади хора, наши колеги, които се занимават в тези области и в областите на екологията, и по този начин да поддържаме едно високо ниво и да създаваме контакти с наши колеги от чужбина. Тази година ние имаме честта да бъдем домакини на една международна среща, която среща ще бъде проведена в България и която ще трябва да бъде организирана от това сдружение, което ние организирахме. Името на тази организация международна ще бъде, е Европейската асоциация на студентите по ландшафтна архитектура. Това е една международна организация, която е организирана от всички наши колеги, изучаващи ландшафтна архитектура в цяла Европа преди около 11 години, и всяка година организира своите членове, т.е. всички студенти, които се занимават с специалността ландшафтна архитектура, да се срещат и да обменят опит в различните страни от Европа. Повече за тази програма можем да споменем в детайли, но нека Дани да каже нещо, защото... Аз искам да кажа, че България вече е била домакин на една малка среща в рамките на организацията на ЕЛАСА. Всяка година се организира една малка среща, която е с продължителност от 3-4 дни, и всяка година също се организира една голяма годишна конференция. Ние за първи път ще бъдем домакини на голямата среща. Очакваме гости от 12 европейски държави. До сега имаме заявки от почти всички западноевропейски държави, включително нашите колеги от Полша, Чехия, Унгария. Има голям интерес към събитието, има голям интерес към идването в България. Хората искат да се запознаят с нашата работа. Темата, която избрахме тази година за срещата, е ролята на ландшафтния архитект за оформянето на природната среда за туризъм. Насочили сме вниманието си към два основни аспекта на туризма. Първата част на срещата ще протече в Юндола, където ще се занимаваме с екотуризъм и селски туризъм. Там ще покажем забележителностите, природата на гостите. Ще има един малък workshop в района на Юндола.
След това ще отидем в Евксиноград, резиденцията Евксиноград, където ще бъде втората част от нашата среща. Там вниманието ще е насочен към комерциалния туризъм, към големите комплекси и претоварването на крайбрежната зона с туристи и комуникации. Исках да добавя нещо много съществено, което може би е основно в смисъл такъв, защо правим всичко това, целта, целите. Значи целите на тази среща, която ще се проведе в България, са няколко. Значи първо, искаме да довършим или да продължим този международен обмен, т.е. да запознаем по-младите си колеги, които ще участват на тази среща, с всичките им останали подобни от цяла Европа, всички страни, в които се изучава специалността ландшафтна архитектура. Това ще бъде един много добър вариант за тях да се срещнат в естествена среда, да контактуват, да обменят опит, да създават контакти и по този начин един вид да изграждат бъдещето си още от този ранен етап. Другото, което имаме за цел да решаваме проблеми. Проблеми свързани с ландшафта и с проблемите на озеленяването и зелените системи в България. Тази среща се провежда точно в България, защото ние като домакини трябва да предоставим на нашите колеги, специалисти, които са на различно ниво от своето образование, но въпреки всичко имат поглед върху проблематиката и върху нещата като цяло, готови проблеми, т.е. съществуващи проблеми в България, които подлежат на разрешаване, но все още не са разрешени, и ние със съвместни усилия да се опитаме да стигнем до някакво заключение, до решение и съответно дори да ги въведем във вид, в който те ще послужат на общини, паркове, градини и всички обекти, които са засегнати от нашата дейност, за окончателното им завършване от хората, които се занимават с това нещо. В двете ни части, в които ще протече конференцията, имаме два workshop-а. Не знам колко са наясно хората, които ни гледат със значението на думата workshop, но това е един вид среща, която се организира от хора с цел да свършат някаква практическа работа. Значи конференцията е нещо, на което ние си говорим, дискутираме, решаваме проблеми, но теоретично, докато на workshop-а се дават конкретните примери и се постига някакво практическо решение, било то в писмен вид, някакво материално изображение, модел и така нататък. Значи в нашите две части ние ще имаме два workshop-а. Единият workshop ще бъде в базата на университета, Лесотехническия университет в село Юндола, където ние искаме да направим една карта, която да обвърже териториално всички обекти, които представляват някакъв интерес за туристите, и по този начин да организираме, да изградим едно табло в центъра на селото, което да дава информация на многото туристи, било екотуристи, било нормални туристи или гости от чужбина или откъде ли не, толкова много хора посещават това място, да имат възможността да видят и да се ориентират в района и да знаят какви са разстоянията, просто да са информирани за това, което се намира около тях. Втория workshop ще се проведе на територията на парк Евксиноград. Това според мен, предполагам, че и според Дани ще бъде по-интересната част, защото там вече ние влизаме в същността на нашата специалност и може би най-интересната част, това е работата с дървесно-декоративни, дървесно-храстови групи, което ще рече, че намираме интересни места, които имат нужда от реконструкция. В смисъл, това са масиви, които на външен вид изглеждат сравнително добре, но след професионална намеса и преглед се установява, че те имат нужда от някакви корекции. Предварително за тази цел ние сме подготвили всичко, което ще е необходимо на нашите участници във формата на проучвания, картен материал, фотографии, материали за чертане, рисуване и така нататък. И те на място, стоейки пред самите групи, ще имат възможността да рисуват и да дават предложения съвсем професионални, които да решат какви нови видове биха могли да се интродуцират в тези групи, кое от нещата не е на своето място, да преценят пространството, къде са по-пълни, къде са празни, къде са се оголили празнини и така нататък. Значи трябва да кажем, че целта на втория workshop е много амбициозна, нивото е на много високо професионално, става въпрос за сериозна намеса в помощ на парка, защото в момента
парка Евксиноград е деклариран паметник на градинско-парковото изкуство и тече процедура по обявяването му за паметник на градинско-парковото изкуство, което ако стане, той ще се ползва със специални протекции, ще се полагат специални грижи за него и така нататък. Надяваме се като цяло ръководството на парка да има полза от нашата работа и да може да помогнем за окончателното решаване на статута на парка като паметник на градинско-парковото изкуство. Нашият цветен хороскоп е съставен по старинни скандинавски източници. Да надникнем в непознатия свят на цветята и да узнаем нещо за себе си и за другите. Родените през месец август са под знаците на слънчогледа от 1 до 10, розата от 11 до 20 и гарденията от 21 до 31 август. Родените под знака на слънчогледа са рицарски, галантни и чисти хора. Те винаги вършат онова, което трябва, с цялата сила, която притежават. Умеят да се заобикалят с внимателни, грижовни и способни хора, които създават около тях хармонична обстановка. Родените под знака на розата са магнетични личности. Привлича ги изкуството, музиката, литературата и компанията на образовани хора. Розата се бори за напредък в живота и е готова да понася трудности и страдания, без да се оплаква. В християнското изкуство розата първоначално се е славила като райско цвете, символ на чистота и святост. По-късно тя станала и символ на Богородица, която била изобразявана сред розови храсти в рая. Хората, родени под знака на гарденията, са аскети. Те са вглъбени в себе си и са уязвими. Не понасят разправии и неприятности. Толкова са чувствителни, че улавят мислите и вълненията на околните.